се видяхме за първи път и си казвам, нали, ако може да съм с нея, най-вероятно това е жената. И отидохме на първа среща в Дижон. Тогава се целунахме за първи път и се хванахме за ръце след това. И от тогава не сме се пускали. И като се целунахме и си казвам, това е. И не ми трябваше плаче. В главата ми това го знаех. Не съм ми казвал, че още от този момент знаех, но бях сигурен. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. И прослави Твоето царство на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и винаги, и во веки веков. Станах, отидох до портфела, така извадих пръстена и се обърнах. И ми предложи да съм негова жена. Оттам нататък вече всичко е история.